Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Георги Иванов пита дали аз съм гледал сериала Drive to Survive на Netflix, дали какво е мнението за него и дали има някъде серии с български субтитри. Честно казано, започвам отзад напред, не знам дали има с български субтитри. Иначе Drive to Survive е изключително постижение от всяка една гледна точка. Значи този филм дава много дълбок, много интересен поглед към Формула 1 по начин, по който това не може да стане по телевизията. Значи, както каза Рос Браун, с много малко средства, които бяха отделени от Netflix, за да го произведе, те направиха един невероятен продукт. Първо, той е много популярен, защото е много интересен и оценката ми е изключително висока. Значи, това е действително нещо, което е на феноменално ниво. С новия сезон, с това, което е станало през 2020 година, при затворената Формула 1, може би ще бъде още по-интересен. Не съм гледал още началото на този пореден, така, поредна част от представянето на Формула 1, но мисля, че действително ще бъде на невероятно ниво, защото погледа е такъв, какъвто няма как да бъде намерена подобна гледна точка от друг ъгъл. Те имат невероятен достъп, имат изключително ниво на монтаж на кадрите, на подредба на всички елементи в представянето на събитията във Формула 1, откъдето и да го погледнеш. Сега някои неща може да са, така, как да кажа, познати на голяма част от така по-тежките фенове, които знаят много, много, много за Формула 1, но със сигурност и те ще намерят много любопитни подробности, които не са им били известни. Така че страхотно е нивото и мисля, че пък то е изключително полезно за популяризирането на Формула 1. Жалко е, може би, не знам, може да има някъде с български субтитри или с някакви субтитри на каквито и да е други езици, но качеството е невероятно. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.